Здравейте! Вторник вечер е обичайното време за обзора на културните събития от региона на Русе. Но преди това една препратка към времето и пространството. На днешния ден, 6 юни, преди 224 години се е родил най-значимият руски поет, чето творчество остава неподвластно на забравата. Александър Сергеевич Пушкин, който приживе сам си въздигна паметник неръкотворен, който вярваше, че със своята свята лира ще надживее духът праха му клет, и славен ще е той, дордето във всемира е жив поне един поет. Оригиналът на този перефразиран от мен фрагмент на неговото стихотворение може да намерите сами. Както и много други творби на Пушкин са достъпни в свободното пространство и може да си ги припомните. А сега е време да ви кажа с какво ще запълним времевото пространство на поредното издание на предаването «Линия култура» от Русе. Премиера в Търговищкия драматичен театър. Авторският танцов спектакъл «Връзки» на Неделя Ганчева. «Сол и пипер» – нов сборник с афоризми и сатирични миниатюри с автор известният русенски изследовател и кревет Хачик Либикян. «Три кила култура» – предаването за всичко онова, което ни прави хора. 25 години вестник Бряк – предизвикателствата на бъдещето. С танцовия спектакъл «Връзки» в драматичния театър в Търговище завърши сезонът, в който акцент беше темата за семейството. Това е първа по рода си постановка в театъра, която провокира както актьорите, така и публиката. Автор на танцовия спектакъл «Връзки» е хореографката Неделя Ганчева. Решението да бъде поставен финал на тематичния сезон, разглеждащ проблематиката на семейството с танцов спектакъл, е на директора на театъра в Търговище Владимир Петков. Танцов театър се заразих във Франция и в Канада, където живях и работих. А тук с Мила Искренова и Таня Соколова съм правил 5-6 спектакъла като режисьор и драматург на танцови спектакли. И си казах, защо пък и тук в Търговище да нямаме едно такова представление, да дадем път на един млад хореограф, който да изрази тази тема през себе си, през това, което вижда. Защото иначе оставаме между Вълка и Семте Козлета и Многострадалната Геновева. Разбирате ли? Трябва да се направи нещо ново, трябва да се направи нещо, макар и което може би зрителите ще възприемат трудно, но стъпка по стъпка, полека-лека, трябва да се вкарват нови форми, както казва Чехов Чайк. Нужни са нови форми. С авторския си спектакъл «Връзки» Неделя Ганчева разглежда семейството като свързаност и приемственост, в което се формират възприятията към заобикалищия ни свят, като ядрото, към което неизбежно се връщаме и се опитваме да разберем, дори и да не приемаме, като пъпна връв, която нямаме търпение да обтегнем, да скъсаме дори, но винаги имаме нуждата да знаем къде е била хвърлена и да сме сигурни, че в другия и край някой винаги ще ни чака. «Връзки» разглежда взаимозависимостите между членовете на едно семейство. И как те си влияят един на друг, какви могат да бъдат всичките разновидности на тези връзки, на къде се развиват, на къде се завръзват, на къде се развързват. Няма една конкретна специфична история. Има много истории, много крайчета, които могат да бъдат завързани по всякакъв начин. И да, всеки може да намери своето си нещо вътре. Всички актьори участват за първи път в изцяло танцов спектакъл и затова предизвикателството да разказват историята с телата си, а не с думи, е голямо. Ще трябва да адаптираш по някакъв начин тялото си, което не всеки ден го поставяш в такава ситуация. И това е изключително любопитно да видиш процеса, как тялото ти се наглася спрямо ситуацията и всъщност научава тази партитура на движение. И ти става по някакъв начин естествена. Ние сме свикнали да работим с гласа си. Нали, то е нашето изразно средство във всяко едно представление. И тук ни се случва този процес да разказваме история с тялото си, което наистина в началото беше така леко плашещо. Лично аз имах в себе си много въпроси как аз мога да разкажа една цяла история с тялото си, но мисля, че разказахме една много красива история.
По-различно е със сигурност, защото средството ти е тялото, не говора. Но ние като актьори трябва също така, както гласа, така и тялото си да упражняваме. Сега беше малко по-интензивен този процес, но надявам се да сме се справили добре. И смятам, че беше много полезно. Имахме също така доста свобода, въпреки че не сме танцьори. Аз се чувствах много така креативно вдъхновена и беше много артистичен процес. Това първо е групова работа, екипна. И второ, ние работихме по тема семейство, където всеки малко или много създаде психологически жестове през нещо, което си е за него важно и скъпо и ценно. И нещо, което иска да предаде и да разкаже на сцената или да преживее отново. Така че всички заедно сме създали това. Нали, тя е супер, тя много е направила, но ние сме имали пълна свобода, тя ни е дала. Музиката в спектакъла Връзки е на Бояна Зарева, художник е Галина Абаджи-Маринова. След финала на успешния сезон, посветен на темата за семейството в Драматичния театър в Търговище, вече гледат към предстоящия. На прага е новия сезон, който ще бъде с тема Земята. Как ние се съотнасяме към майката Земя, която ни е родила, ни храни и все още ни издържа. До кога ще ни издържи, един Господ знае. Така че ще предложим на нашите и на гостуващи режисьори да погледнат в тази посока. А следващата дата, на която може да бъде видян танцовия спектакъл Връзки в Търговище, е 3 юли на камерната сцена на театъра. Нов сборник с афоризми и сатирични миниатюри написа известният русенски изследовател и кревет Хачик Лебикян. Книгата е с заглавие Сол и пипер, а официалната й премиера ще бъде на 14 юни в регионалната библиотека. Специален гост на събитието ще бъде известният хуморист и писател Михаил Вешим. Сол и пипер е третата сатирична книга на Хачик Лебикян след Мисли от вековете, издадена през 2001 и Неоседлани мисли през 2015. От 12 години има собствена рубрика «Мисли на Ачик» във вестник Стършел. Повечето от афоризмите в новата му книга вече са били публикувани в емблематичния български седмичник за хумор и сатира. Особеното на тези мои афоризми е, че те са със свое заглавие, което не е много така обичайно за афоризмите, които би трябвало да бъдат на изречения. Ачик значи на турски език «открит». Това беше измислено от бившия главен редактор на вестник Стършел, Йордан Попов, който искаше вероятно да каже, че тези мисли са на открито, няма нищо прикрито за тях. Всичко е казано едно към едно. В новата книга «Сол и пипер» са обособени няколко раздела – миниатюри, политически, социални, морално-етични мисли и черен хумор. «Сол и пипер» е предназначена за хора с чувство за хумор. Това е друг тип хумор. Не е ситуационен. Този хумор е предназначен за четящи хора, които като отворят книгата, като прочитат дадена мисъл, могат да я асимилират и да разбират кое е смешното, хумора и сарказма. Защото в тази книга сарказма според мен е повече от хумора. Вместо избори, по-добре е правителство да си назначава служебен народ. Вместо служебно правителство да има служебен народ. Фейсникус. Най-безобидни са лъжите след лов. Знай ми кои са другите лъжи пред избори по време на война. Участ. Вече не може да случим нито на поробител, нито на освободител. Приемни дни. Политиците отиват при масите, само когато те са отрупани. Оттрън на глок. Когато излезеш от затвора, рискуваш да попаднеш на място, лишено от свобода. Хигиена. Улиците трябва да се мият винаги, когато по тях се е търкалява властта. Недоразумение. Я това е малко по-тъжно. Ако онази с косата ти потропа на вратата, не си мисли, че е дошла да ти укуси тревата. Да. Броят на влизанията в гробищата никога не може да бъде равен на броя на излизанията от тях. Пародията, гротеската, неочакваната пуанта на самия афоризъм прави тези малки сатирични строфи на Хачик Лебикян твърде смешни, но и философски проникновени. Чрез тях авторът изказва нелицеприятни откровения за нашето съвремие. Човек, когато следи изявите на медиите,
телевизия, радио, вестници, когато слуша глупостите, които се изговарят политиците, те сами ми дават материал да измислям тези мисли, тези афоризми. Аз ги обличам в тяхна форма просто. Мъже, които са държавници и когато почват да говорят глупости, те просто ми дават материал, аз да ги иронизирам. Книгата «Сол и пипер» е илюстрирана от художника-карикатурист Валентин Георгиев. 30 карикатури има в тази книга, направена от художника-карикатурист Валентин Георгиев, който за втори път ми илюстрира книга с афоризми. Първата беше «Неоседлани мисли», тази «Сол и пипер». Много се харесват тези карикатури, много са удачни. Той не илюстрира просто даден афоризъм, а го допълва или надгражда. Това е хубавото, защото той е много така кадърен, интелигентен художник, с чувство за хумор и мисля, че се допълваме добре с него. Книгата «Сол и пипер» на Хаджи Глебикян се издава със съдействието на Общоарменския благотворителен съюз Парекор Цаган в Русе и Пловдив. Културата като социален феномен през погледа на един диригент, един театрален режисьор и един сценарист. Това е повода за разговора в следващите минути с Димитър Косев, Ивайло Ненов и Христо Раянов. Благодаря ви, че приехте поканата ми. Благодарим ви. Благодарим. След малко ще стане ясно конкретния повод за нашата среща, но преди всичко, нека да започнем с коментар за събитието от деня. Имаме си ново правителство, но това, което на мен ми направи впечатление, че при представянето на структурата му, министърът на културата беше представен предпоследен. Може и по-зле. Знак за какво е това? Последователност. Първо последователност, защото винаги е било така. Даже лек напредък, защото е бил и последен. Има прогрес. В културата има прогрес. Да. Естествено, че е много тъжно това нещо. Но... Ами не знам, аз пък искам да гледам от веселата страна на нещата. Знаете, че във всички класации челните места се казват най-накрая. Така че може и от тази гледна точка да е. Не сега... на последно място министъра на културата. Да. Да. В случая... Извън това обаче, културата и спорта са най-добрия вид посланици на България. И хората, които се занимават с това, са хората, които правят доброто име на страната. Така е. Така че, доказателство са буквално новините от последните дни, именно наградата Букър, участието на нашите музиканти по световните сцени. Хубавото е, че Кръсто Кръстев е доста успешен менеджер, така че надявам се, че избор е добър. Да предположим ли, че може да бъде потенциален ваш събеседник в това, с което вие се захванахте? И сега е момента да кажем, какво всъщност ви свърза? Макар че предполагам, имате доста общи разбирания за култура, но конкретно в какво почнахме? Замесихте? Почнахме, за да станем безмерно богати първо. Да. Знаем, че парите, които са в културата, просто не могат да се сравнят с това. Но третия епизод, третия епизод за сега нищо. Да. И чакаме и световна известност. Това е. От регионален ефир. Тя звучи много обещаващо. Да. Трябва да кажем, че всъщност вие започнахте предаване за култура, което виждат нашите зрители, изписано на вашата фанелка като име. Интересно заглавие. Да, аз дойдох като билборд. Да. Разбрахме се да са със саката, а все пак да свърша рекламата. С каква идея го започнахте всичко това? В интерес на истината, ние не сме водили предаване никога. Ние не сме заставали от другата страна. Ние сме така наречените експерти в нашата конкретна област. Имаме режисьор, имаме сценарист, да, съм диригент, но никога не сме водили предаване. Тоест, ние имаме една... трудно е, не е нашото. Но всеки следващ епизод ние осъзнаваме колко имаме едно мнение, колко си приличаме и тримата и как, заставяйки от другата страна, защото ние винаги сме били коментирани, какъв е бил моя спектакъл, аз как съм се представил, неговия спектакъл бил е добър. Написал? Да.
Той... Не, обикновено сценария се коментира само когато е лош. Когато е хубав, браво на тия актьори, на този режисьор, как изнесоха филма и сериала, обаче когато не се получи. Но заставяйки от другата страна, ние виждаме нещата през друга призма. Започваме да коментираме културата и това е много важно да отбележим, че ние не сме културно предаване. Културата може да бъде навсякъде. Тя е в нашето ежедневие. Как човек се храни, как човек ходи, как говори, как посещава културни мероприятия. Започнахме го и защото много обичаме да си говорим тримата. И винаги разговорите ни един с друг са интересни. Поканата дойде спонтанно и случайно. И просто хванахме възможността. Но към теб. Да, мен поканиха. Нас не са наканили, между другите. А вие как се самопоканихте, така да, ли? Да, факт. Бяхме на едно заведение, пиехме бира и така случайно дойде идеята ние с уважаемия Христо Раянов да се натресем в компанията на Ивайло Ненов като водещи. Да, попитаха, разбира се, колко се заплаща. Казахме, че за сега няма нищо. Те казаха... Помислиха, поклатиха глава, след втората бира се навиха и така. Да, предполагам, че точно това ги е стимулирало да се включат. Да, така ние обичаме да си говорим за култура. Ние обичаме да си говорим за изкуство и обичаме да си говорим за този тип култура, за който Димитър Косев каза преди малко, тази, която излиза извън изкуството, културата на бита, ако щеш. И това всъщност много ни сплотява и най-вече, защото все пак сме на една вълна. И искаме да говорим с определени хора, искаме да ги питаме определени неща. Ето сега, примерно тебе, искам да те питам. Извинявай, че така на ти, нали, доста бързо просто до сега така си говорихме. Коя ти е любимата дума? Ех. Неподготвена ме хващате. Не знам дали може да има само една любима дума човек, но... Може би любов. Ето, това е прекрасно. А коя е най-омразната ти дума? Власт. А какво те вдъхновява? А, сега са ни сериозни. Добре. Разбирам. Всъщност, към кого е насочено това, което вие ще правите? Към какви хора искате да достигнете? Към всички хора, които искат да ни чуят. Към всички хора, на които това е интересно, това им е интересно. Надявам се повече млади хора да слушат, но възрастните също са добре дошли. Къде и как можем да ви открием всъщност? Наживо в ефира на Дарик Радио 91.6 и в канала ни в YouTube 3 кила култура. Показваме. Пише се 3 кила култура. Да. Вие имате... Както и във всички социални мрежи. Опитваме се да сме достъпни за лесно да се намираме и лесно да могат хората да видят дали им е интересно това нещо. Имате вече няколко издания, нали така? Да, но съвсем отскоро сте всеки петък от 11 часа да. Излъчването и гледаме, стараеме се петък да качваме и клиповете в YouTube. Сега следва нашия четвърти епизод, където гости ще да издаваме. Гости ще бъдат двама брати ще бъдат. Както се шегувахме обаче преди малко, не тези братя Галеви. Да. Така. Само един. Обратна връзка имате ли вече? Какви са отзивите от това, което много вие правите? Пишат. Подкрепа от кого срещате и, разбира се, критика от кого? Много хора ни пишат, което ни радва, дават ни предложения за нови гости, за нови теми, което е много важно за нас, защото все пак това, което правим, искаме да е диалог с хората. И то разбираем, достъпен език. Да. Най-важното е, че ние сме трима души, както казах, добри в това, което правим в професионалната ни сфера и семейно. Но сме тръгнали без... Дали сме добри, сега ще ги питаме, да. Като се приберем. Но сме тръгнали без претенции. Това е много важно. Защото те навиждат в костюми, виждат ни в официалните ни облекла, на сцена, под прожектори и така. Но там сме съвсем... Там сме ние, които... говорим нормално за културата и си говорим нормално помежду си и сме тръгнали без претенции и се надяваме това да бъде забелязано. Както казваме, не е важно, че никога не сме водили предаване. Ние не правим силно специализирано предаване за изкуство, като вашето, нито като това, което е в ефира на БНТ 1. Ние не можем да се мерим с професионалисти като вас и Дими Стоянович. Затова ние правим това, което умеем да говорим. Между другото, поздравления за златното перо.
Да, благодаря ви. Той е за всички нас и включително и за вас, защото ако пък вие не ни създавате работа, която ние да отразяваме, ние пък няма да получаваме такива награди. Но това не изключва, нали, казвам като теми, не изключва това вие да представяте и културните продукти, които се случват да, в Русе. Да, ние Русе, ще се стремим да показваме такива продукти, културни събития, също събития, които не са в полезрението на всеобщия гражданин на града. Тоест, underground. Така да, наречени underground. Но сме си казали, ще показваме само неща, които нас ни вълнуват. Тоест, ние все пак сме застанали с лицата си. Освен ако не ни платят. Тук има, е момента да кажем. Има наши телефони. Имаме ти едно разпис. Има известен авторитаризъм в подбора на темите, що се отнася до това, което Ивайло каза. А как точно това правите? Трудно е, трима души, да, имате сходни интереси, разбирания, но все пак кой как решава, кои да бъдат окончателните ви гости, защото времето е ограничено на един ефир. Много си говорим. Това е ключа. Ние много си говорим и много обсъждаме и дори когато така за нормалните хора е доста късно, а ние преди минути сме изпратили децата да спят и се предполага, че трябва да си почиваме, так. Ние сядаме и започваме да си говорим за следващото, последващото издание, теми. Например, сега, когато знаем, че един ефир ще е на 2 юни, изключително логично е да се обвържем с темата за Ботев и темата за геройски загиналите за свободата на България. Само, и абитуренските балове. Да, само че ние искахме да го направим това малко по-различно, малко по-наше си да стане. Или, примерно, темата, която беше на второто предаване, то беше на 26 май. И тогава Димитър Косев каза, аз за 24-ти много съм слушал, кажете за 26-ти как е. И тогава ни хрумна просто да направим тази тема, която беше там. Важното може да е, че както и аз моите спектакли ги правя така, че на мен да ми харесат, така и това предаване го правим така, че на нас да ни хареса, за да нямаме ние помежду си някакви претенции и някакви проблеми. А между другото, в момента за първи път тримата сме наживо в ефир. И аз ги треперя и двамата в момента, кой какво ще каже. Така. Надявам се да дойдем и ние в нашото предаване да дойде наживо, да започнем наживо, но до момента трупате опит, да, разбира сега се. Сега ще ти кажа. И така. И така. Добре. Добре. Това са паразитите. Всеки има паразити, да. Паразитите, още, които чистим. Галенето на брадата и така. Да, и така. Да, защото едновременно с това вие се излъчвате и като картина, не сте само да. Гласове. Добре, тъй като остана малко време до финала на нашия разговор, искам все пак да не пропуснем тази възможност, да използвам, че сте тук, господин Косев, и да поканим така, на едно наистина великолепно събитие, което ще има второ издание тук в Руса, Империята на мюзикъла, 10 юни, доходно здание. 19 часа, където за първи път аз съм и сценарист, и режисьор и диригент на едно по едно и също време. Империята на мюзикъла, може би един от най-любимите ми проекти, които съм направил в Държавна опера Русе. Да, смисъл не е направил аз. Въобще всички сме го изградили това нещо. Адски е пъстро, страшно е красиво. И с невероятните гласове на Цена Коев и на Никола Здравков, вокала на група Кикимора, на нашите солисти, някои от хористите ни сме ги извадили от хора и сме ги сложили на фронтовата линия. И те се справиха блестящо, седайки по първата. Хората ще могат да чуят може би най-популярните мелодии от мюзикалния жанр. С Христо ще дойдем, ще послушаме и ще после ще анализирате ли това предаването. На вас какво ви предстои в творческите следващи месеци? Изключително пълен е следващия сезон с проекти, което е много хубаво. Нещото, което ще се случи в Русе, мой проект е Духа на поета Стефан Цанев, което пиеса, която изключително много харесвам, която смятам, че е много важна да се случи в Русе. По много причини няма сега да обяснявам. И предстоят още много проекти, но спечелихме един голям кастинг за проект, за реализацията на тримата мускетари в Шумен. Ще видим дали ще бъде копродукция с друг театър, с Христо заедно. Той ще го разпише, аз ще го поставя. И така. И така! Да. При мен литература най-вероятно. Надявам се на издаване скоро на една научна книга. Ако остане време, една художествена книга, една преводна ще излиза. Тоест, че се пробвам и като преводач.
Така че така, очертава се доста... Така че ще ни създавате доста работа, да. Защото пък нашата работа е да отразяваме това, да. Което вие правите. Ами ние как ще се самоотразяваме, е въпроса? Ами ето, поставете си го като тема за разговор. Можем, да. Имаме идея да поканим нашите жени, съпруги. Да не отразят. Бъдете готови на критики тогава. Благодаря ви за този разговор. Желая ви на добър час и така до нови срещи. И от другата страна. Благодаря. А ние продължаваме с последната тема в предаването днес. Каква е съдбата на периодичния печат в града и страната? Този въпрос зададохме на колеги журналисти. Отправната ни точка беше една годишнина. Честването на четвърт век съществуване на регионалния вестник Бряг в Русе. Повече в репортажа на Виолета Никифорова и Пламен Андреев. Какво са 25 години от живота на един град? А какво представляват течението, архива на един вестник за този период? И само по този начин ли могат да се унагледят всички новини и истории, четени във вестникарските заглавия и подвързани между твърдите корици? Надявам се, след като сме оцелели 25 години, да оцелеем и за бъдеще, като под оцеляване разбирам да оцелее печата. Българския печат и изобщо печата и изобщо хартията да оцелее. Аз мисля, че това е нещото, което ще прибъде като хартия и като печат и като печатно слово, защото само там е истината. Всичко друго отлита. Все още ние като традиционни медии може би имаме бъдеще в това, да се стремим не да бъдем първи, в което е невъзможно вече, а в това да бъдем достоверни и да доразказваме и доразвиваме информацията, която да стига до нашите слушатели, читатели и зрители. И на вас, а и на нас ни се налага цялото съдържание, което създаваме, после да го разпространяваме и в интернет. Виждаме, че каквото и да правим, по-голяма част от съдържанието вече стига до нашите потребители през интернет. Бъдещето ще покаже в какъв вид ще оцелее печата, но той ще оцелее. От позицията на времето с известна носталгия журналистите от регионалното издание се връщат назад, търсейки своето убежище в миналите години. Най-сладко ни беше, когато бяхме млади. Но мисля, че всички, всяко време и така, всеки период от тези 25 години си имаха своето така, очарование. Дай Боже, още години да имат напред, макар че аз не специално за тях виждам, че вестникарството така не беше това, което беше преди. Смятам, че местни вестници трябва да има, защото ако днес те дават новини, утре вече е историята на града. И за да илюстрира нагледно точно тези думи, екипът на регионалния вестник подари на Държавния архив в Русе подвързано цялото вестникарско течение за тези 25 години. За да остане в историята на града и на страната. Така завършва днешната ни среща. Благодаря ви, че ни гледахте. До следващия вторник.